Усмивка. На 18 май на територията на студийния комплекс на FanFolk TV в град София се проведоха селекциите за третото издание на Международният фолклорен фестивал Детски пирин фолк 2019 и селекции в категориите Изпълнителско изкуство и Авторска македонска песен на фолклорна основа, които ще видим и чуем на таз годишното 27-о издание на Пирин фолк в Летния театър град Сандански на 30-31 август и 1 септември. С изключително вълнение всеки един участник застана пред селекционното жури и демонстрира своята усилена подготовка и амбиция да се качи на голямата фестивална сцена и да представи себе си по възможно най-добрият начин. Предлагаме ви да ви пренесем в атмосферата на предстоящото 27-о издание на Пирин фолк 2019 и да разберете как и по какъв начин се бяха подготвили всички участници и какво споделиха пред нашата камера. Фолклорна усмивка. Виждаме трио звън пред камерата на FanFolk TV и тази година отново на селекциите за следващото издание на Пирин фолк. Как сте, момичета? Здравейте! Здравейте! Малко притеснени в началото, но вече се отпуснахме, успокоихме се. Притеснени от това, че имахме колебания, коя песен най-добре бихме представили и най-добре би ни показала възможностите. А какво представихте? Ние представихме Зурли свирят насред село. Това е една бърза песен. Носи настроение, разбира се. Аз не смятам, че съм притеснена, аз пък много се забавлявах. А вече не. Какво вече не? Забавляваме се винаги. При нас е весело. Каква е атмосферата горе? Как ви прие журито въобще? Нагласата им каква беше спрямо вас? Журито е много слънчево, много чаровно. Така и с... Естествено, че ние следихме техните погледи, техните реакции като обратна връзка. Много добре възприеха песента. Определено така показваха положителна енергия към нас, което пък ни зарежда и нас допълнително. И смятам, че като общо изпълнители жюре се получи много добре. А конкуренцията? Мисля, че всички прекрасно се справят. Доста добри изпълнители има. Късмет и успех на всички ще пожелая. Всеки представя най-доброто от себе си. Момичета, вие като така трио, което дълги години вече е в медийният ефир, в музикалния бизнес и което ние всички познаваме, така, ако може да споделите едни впечатления, как и по каква посока така се разви фестивала Пирин фолк в последните години, имахте ли възможност да наблюдавате предходните му издания? Да, наблюдавахме го от телевизионните изяви, но набира сякаш все по-голяма популярност и все по-добри изпълнители. Факта, че и за трета поредна година ще се проведе и детският Пирин фолк също така. Аз съм казала колкото повече, толкова повече. Така че нека да има участници, това е разнообразието на песенния фолклор. Но и самия факт, че вече участват и деца, че вече има и такава детска класация, участие на млади хора в такива фестивали, означава, че има приемственост. Означава, че ние ще се съхраним като култура, като нация, като творчество, като фолклор, което поздравление. Една ситуация. Идва чужденец в България и вие сте хората, които трябва да презентирате фестивала Пирин фолк. Как бихте го направили? Добре дошли, сандански приятели! Добре. Едно пожелание към участниците и колегите вашите, които днес заедно с вас се явяват на селекцията. За нашето трио ще кажа, че миналата година също участвахме в тази селекция. Човек трябва да следва мечтите си и да не се отказва. Мисля, че винаги има шанс. Добре. На всички успех, творчески победи и да се видим повече изпълнители на Пирин фолк и за нас също. Успех. Да, успех, здраве на всички, повече усмивки, да слушат само българска музика. Зорли свирят на сърцелота, панчо харунтунту. Зорли свирят на сърцелота, панчо харунтунту. Млади моми и Евгени до две ора бият. Млади моми и Евгени до две ора бият. Рум-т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 ум. Евгений, да се оръбия, плати моми и Евгений, да
пей с вахарите, с вахарите, с букаците. Познато име, което вече сме виждали и на сцената на миналогодишното издание на Пирин Фолк, Петър Кираджийски. Здравей! Здравейте и здравейте на всички зрители! Виждаме те и на тази годишните селекции. Как си? Точно така. Добре съм, добре се чувствам. Току-що слезнах от моето представене и... А какво представи? Представих песента «Пирин и запе» на авторска мелодия за конкурса «Изпълнителско изкуство». Интересен избор. Как те прие журито? Така като атмосфера да ни разкажеш как беше горе? Журито много добре ме прие, бяха усмихнати. С усмивка ме приеха, да. Петю, така на фестивал Пирин Фолк не успяхме да си поговорим, но така да ми кажеш твоите наблюдения върху самият фестивал, какви са през годините, как се е развил? Моите наблюдения са всяка изминала година фестивала започва да бъде по-популярен, по... желан за участие от изпълнителите и за в бъдеще мисля, че ще има още по-голям интерес и по-голямо развитие. Какво ще кажеш на участниците и на хората, които заедно с теб днес идват тук на селекциите? Едно пожелание да им отправиш. Значи пожелавам първо да са живи и здрави, да не се притесняват изобщо, защото няма от какво. Костадин Запрев, здрасти. Здрасти. Как се чувстваш? Супер, след кастинга вече мина. Супер. Какво представи днес пред селекционното жури? Представих днес сватба македонска. Една много хубава македонска песен с много голям диапазон. Как те прие селекционното жури, така като атмосфера да ни издадеш какво е горе? Всичко мина много добре. Така в едно изречение, ако можеш да презентираш фестивала Пирин Фолк на хората, които до момента все още не са имали допирни точки с него, ти вече така като ветеран, който е бил на сцената. Значи Пирин Фолк в нашата област е най-престижният конкурс и има свой македонски характер. Сватба македонска да направа. Мамо на редена,
приятно ми е. Името ми е Лица Райчева, от град София съм. Млада, не съвсем млада. Занимавам се с музика от дете, от музикално семейство съм. Моя родител е музикант, баба ми певица и покрай тях заобичах родния фолклор и се занимавам. Обичам да пея, обичам да правя авторски песни. Песнята, с която се представям в Пирин Фолк, не е авторска, тя е народна. Така да усъвършенствах текста, ако мога така да го кажа, тъй като беше поизгубен във времето. Имаше само един първи куплет, който така изпълнихме нататък да станат до три. А каква е атмосферата горе? Как ви прия журито като цяло? Видяхте и твоя, вашите колеги, успяхте да се сверите часовника образно, както се казва? Да, ми много мили хора сме горе. В общи линии така доста комуникативни личности, творческите личности за такива общество. Обстановката вътре е много спокойна, журито е много топло, сърдечно, като цяло добре се чувстваха. С какви впечатления сте от самият Пирин Фолк в последните години и неговото развитие? И така акцентирам и върху факта, че тази година ще се проведе и третото издание на детския Пирин Фолк. Именно с детския Пирин Фолк искам да кажа, че аз съм нескрит почитател на Донко Марков и Петя Панева. Работя с млади таланти, с малки деца и изключително много се радвам, че все повече и повече нарастват дечицата участници в вашия детски конкурс и все повече такива конкурси детски пожелавам на нашата страна и повече деца да бъдат показани, защото те са нашето бъдеще. А вече сериозната част на Пирин Фолк, как бихте я описала и вие самата какво наблюдение имате върху фестивала? Ами, различни са песните, макар да са от една област, аранжиментите по-своему ги правят, всяка песен своята характерност придобива. Изпълнителите са най-различни, много артистични, има по-обрани хора. Ами, допадна ми, нали, като цяло това, което следя и в други фестивали, и във вашия фестивал, като цяло върви напред, нали, развитието им и така трябва да бъде. Какво ще пожелаете на участниците, които заедно с вас днес стъпват тук на селекциите? Разбира се, успех и да не се отказват, да продължават да правят нова музика, нови аранжименти, разбира се, и да претворяват нашето българско изкуство. Казвам се Кристина Георгиева, на 21 години съм, от град Червен бряг. Чак от Червен бряг! А защо избрахте да дойдете тук на селекциите на Пирин Фолк? Ами, защото за мен това е огромно предизвикателство, с което искам да опитам да се преборя. А успявате ли? Ами, това ще го разберем малко по-късно. Какво представихте днес пред селекционното жури? Ами, днес представих една моя авторска песен, песента «Българио». Впечатлен съм, между другото. Повече авторски или повече изворен фолклор трябва да представят изпълнителите на селекция за Пирин Фолк, според вас? Ами, относително е. Трябва да има и стари, автентични български народни песни, но е хубаво и да има нови песни. Разкажете ми за вашата фолклорна носия и начина, по който сте облечена. Предполагам, че това орнаментите и мотивите, които са по фолклорното облекло, са специфични за вашия регион. Ами, не. Това е шопска носия. Добре. Друго не мога да кажа. А вие по принцип в коя фолклорна област изпълнявате песни? В македонска фолклорна област или пиринска. Има ли изпълнител така, на когото силно казано подражавате, но предпочитате да слушате неговата музика? Ами, много са. Много са. В момента не мога просто да... Добре. През вашите очи, така през годините, как се разви самият фестивал Пирин Фолк? Имате ли наблюдение от предходните години, това, което се е случвало на сцената в Летния театър Сандански? Да, гледала съм много от концертите, поне на тези, които съм можела да присъствам. С всяка изминала година все по-добри изпълнители, които представят Пирин Фолк Сандански. Краса със слънце и мечти, приду на път, край крак и айри.
Диана Катеринкина. Здравей! Здравейте! Как си? Добре. Как мина? Много добре според мен. Дано да са харесали песента. Какво представи днес пред селекционното жури? Отново представих една автентична пиринска песен за Яне Сандански. Така като реакция, като атмосфера, как ти се сториха журито и така и колегите, които са горе, които чакаха заедно с теб, успяхте, предполагам, да си сверите часовниците? Ами, много добре, атмосферата е много добра, предразполагате журито най-доброто, което може да бъде, и доволна съм. Ти вече като човек, който е бил на сцената в Летния театър Сандански, какво така можеш да дадеш като препоръка към другите млади изпълнители, които са тръгнали натам? Ами, първо, да си изберат хубава песен, която да могат те да изпеят добре. И да не се притесняват, просто да си представят какво съдържа песента, защото само тогава журито усеща. Как според теб се разви фестивал последните няколко негови издания? Ти самата имаш наблюдение много сериозно при това. Ами, аз мисля, че се развива в възходяща линия и би трябвало така да е, и забелязвам много млади хора, което е много хубаво. Ако можеш да го презентираш на чужденец фестивала Пиринфо, какво ще му кажеш? Да заповяда в град Сандански и да се наслади на хубавата музика. Фолклорна усмивка. Ах, къде е моето либе? Дали мисли той за мен? Здравейте, аз се казвам Ванеса Чулушева, на 17 години от град Петрич. За първи път ли идвате на селекцията за Пирин Фолк? Да, за първи път ми е. С какви впечатления сте от фестивала? Ами, уникално е чувството да пееш народна песен, и то на български, наш си език е уникално. Уникално е чувството, да. А самата атмосфера по време на самото ви изпълнение, как ви прие журито? Ами с усмивка, надявам се да има и резултат от тази усмивка. А вие какво представихте днес? Ах, къде е моето либе? По аранжимента на Светослав Лобушки и по варианта на Деси Добрева. Да поздравим и вашият преподавател, кой е той? Поздравявам Таня Точева, моята прекрасна вокална педагожка, и благодаря за всичко, което направи за мен. И дори да не продължим, пожелавам на всички участници много успех и да не продължават да не се отказват, защото трябва да представяме България. Трябва да си имаме, нали, хубави вокалисти, за да представяме България на силни конкурси. Вие като изпълнител, който вече е стигнал до селекциите за 27-то издание на Пирин Фолк, така една препоръка да дадете на всички други изпълнители, които следващата година ще дойдат тук. Да не се притесняват, защото напротив, журито е настроено много добре и не са, нали, някакви намусни, както всички очакваме. Много са добри и просто да дадат най-доброто от себе си. Притеснението винаги го има, но да го регулират по някакъв начин. С какви впечатления сте от предходните издания на Пирин Фолк? Успяхте ли да ги проследите? Ами само миналото издание, като участва една наша ученичка пак от нашата школа, само него съм огледала, иначе по принцип покрай Пирин Фолк се запалих малко по народната музика, по принцип се занимавам с поп-пеене. И това е. Едно пожелание да отправите към всички участници и ваши колеги. Пожелавам им каквото и да става, да не се отказват, да продължават напред и да не спират да се занимават с музика, защото това е бъдещето. А това ли е най-важното за един млад фолклорен изпълнител? Да може и да знае. Разбира се, това е най-важното. Фолклорна усмивка.